като да пиеш цялото меташати. Няма нужда да влизаш в повече, аз ще те засенча. И в моя бит, мога да резна и оценча. Ти си просто едно дърво, което ще отсека. Гледай сега, телефона ми звъни, викаме света. Който всъщност ме обожава, паля си мара и ме боли пара за полицая. Те, които могат да рапират бързо, могат да ги нахраня. Днета ми на кура и ще ви го дам само слагаш жилетка, да те пази от куршум, но куршума е с увесена пистолет на моя ум. Не можеш да осъзнаеш как рапирам, защото не спирам, не дишам. Запомни, че аз от тук отлитам, хайде бързо дишам. Искам да ти кажа, че го мога да го направя, мога да убия теб и всеки стрима да покажа. Римолички сер или дирнозавър рекс, от моята рима почва да изпушиш някакъв рефлекс. Аз не получавам стрес, брато. Аз съм просто онова с капа 0-1. Дед мой да прави на фрик, дед мой да бие за ти. Нали съм си, защо не става твоя фрик? Аре, кажи ми, що заставаш срещу мене? Знаеш, че отдавна брат с тебе мога да все време. Аз не бъда с фри и ти не си звезди. И те не са звезди, но ние сме най-добрите на фри, защото продължавам и няма как да спра. И в този такт мога всички хейтери да не спра. Казваш, че няма как да спреш, но в римата ти не си веш. Речника ми е голям, просто той за нея. И на теб ти смея, докато ти труя и те мея. Запомни, аз съм смея, аз съм сладката ябълка. Аз съм този, който най-обича да прави сладъка. Аз съм много голям и римата ми голяма. Както така, както твоята мама. Не се опитай лично, това просто е фристайл. Това е моят стил, това е, чето ставам цял. Не те застравам с рима, защото просто не искам. Защото не пискам, аз съм този, който реди пешките по шаха. Аз съм този с правилата, аз съм този с играта от 5 години в студиото в главата. Права римите си просто в ушите. Там те идват докато вие мислите. Браво, Гиша! Да, това е така, той е по-добър от мен, да, това е рапа. Не се срамувам да кажа, че аз не мога да рапирам, но не спирам докато умирам, защото премирам. И набираш бата, да, много добре го правиш, чували, аз ще ги хвата, виждаш, че тук сега ще млата бат. С тези мърфаки думи чуват телефони, става, аре умрете доми. Защото не сме добре, да си този се чати трава, да изварят, цяка пак. Моля ви, спрате, не можеш това да пасне сега. Това е мадапаки, факта чуши, аз държа тракта, а държа тракта и факта чуши. И ще ги факам на всичките, до педалите, мадапаки шало пишките. Защото всички се с мадапаки стени и всяка вечер мога да си легна с пътен. Това е квартал, това е институция и всички ние тук се храним от проституция. Революция да спъвате, да и да продължаваш напред в единственото място. Не повторят и пъти главата, просто не мога да повереш този бит. Чуваш си радио, той може да се научи да прави фит. Което той ще прави много неща, но единственото, което останеш с това. Има да видите за вярно Ударима и раизни се спояваме на поение, отношение с музикално измисление. Да си малко моя речи. Най-много, изляз ти си просто му купиш. Я малко по-тихо ще пея акапело, защото момчето е смело и обича на дебело. Играта се играе с много пари, но ти не си този, който ще ми каже да мълчи. За това замълчи, отиди у вас и пиши. И когато станеш на моя ритъм, ела и ми го кажи. Няма довиждане, това беше много уважение. Пускайте камерата. Кажи кой си, братле, кажи кой си. Мистер Райс, момчета, искам да ви кажа нещо. Само искам да кажа нещо тук точно пред това. Аз съм мистер Райс и знаеш кое е най-гадното, че аз правя рап чалга и обичам рапа повече от вас, разбирате? Слушайте ме сега, знаете ли каква е тъпата работа, че не можах да фана такта заради тия тъпи MC-та, които не могат да разберат, че майка им от мене вика. Аз отново съм за този бит или съм акапелно, а твоето фри май изглежда леко умрело. Ти определяш правилата на играта, да, ама аз съм играта и ти го путам в устата. Гледай ли уника как забива брат, от 2 години се я вкарам в този трак. И ще ли да ти покажа колко бавно могат да го правя. И с перема леко да те омажа, не дай да се засягаш, това не е моя фри. Писах си текста за вкъщи, защото не съм създана, нали? И съм толкова следен фри. Не дай да си обиждаш, ти си една от звездите, нали? Ти си като чалгата звезда, която аз обичам Андрея. Всяка нощ от нея се смея. Тя е в моите чекия нон-стоп, аз я обичам и за така да се стегна. И за нея, брат, аз тичам. Еми, капелна на яка. Аз се изморих, брат, изморих се, брат. Дай не ще правим. Ама тръгваме ли, ако такова взема нещата само? Луди, може само нещата само ако тръгвам.
Взема нещата своите.